псувало и не може да избере председател на Народното събрание и на парламент. Ще има ли такъв в днешния ден? Продължаваме разговора и политическите анализи с Тома Биков от ГЕРБ СДС. Добро утро. Добро утро. Може би чухте какво каза академик Николай Денков. Продължаваме. Промяната са готови да ви подкрепят, но при ясни приоритети, такива до момента те не са видели. Ще видят ли? Сега, за съжаление, не можах да чуя господин Денков. При ясни приоритети за председателя на парламента или, или за правителство? По-скоро от вашата партия сигнали. Те, примерно, казаха, че не са видели от вас в програмата ви въобще като заявка борба, желанието за борба с корупцията. Вижте, за да ви подкрепят. Ние сме в една изключително тежка ситуация, особено след вчера, не толкова даже заради избора на председател на парламента, колкото заради това, което Министерство на финансите представи като варианти за проект на бюджет за 2023 година. Оттам можем да направим един извод, че 2023 година ще бъде изключително тежка за България. Прогнозира се над 6% дефицит, 15 милиарда дълг, нулев икономически растеж, инфлация от над 6%, въпреки тя се казват успокоява, но при един нулев икономически растеж това означава увеличаване на безработицата. Това е на всичкото отгоре с уточнението, че ние трябва да изтеглим дълг, но ние не знаем дали ще ни отпуснат дълг. И дали изобщо ще имаме кеш в някакъв момент. Имайте предвид, че финансовите пазари реагират много сериозно, когато имаш политическа нестабилност, когато не се знае има ли правителство, няма ли правителство. Това е като да искаш кредит от бързи кредити, обаче не от бързи кредити, по-скоро от банка. Но да кажеш, аз не знам дали ще намеря работа. Очевидно няма да ви дадат кредит. И тогава ще тръгнете при бързите кредити на високите лихви, които до един момент ще ви дават кредити, но после ще почнат да ги събират. През 2025 година само лихвите по дълговете, които сме взели до момента, ще бъдат над 2 милиарда всичко, и половина. Всичко, което ми казвате, обаче е камък във вашата градина. Вие трябва да намерите решение, за да има България работещ парламент и да бъде прият бюджета. Той е в градината на цялото българско общество, защото тази цена ще се плаща от цялото българско общество, а работата вече на политиците и на политическата система е да излъчат правителство, което да е способно да ограничи щетите в рамките на 2023 година. България да излезе от тази криза, защото ние вече сме в икономическа криза. Вие ще силата, която народа подреди на първо място. Така, точно така. На този парламент, както виждате и по отношение на председателя, аз съм убеден, че по същия начин стоят нещата и в по отношение на евентуален избор и излъчване на правителство от този парламент, те няма как да станат по стандартния начин. Стандартният начин до сега беше първата политическа сила, избира председател, около нея се формира мнозинство от близки по една или друга причина партии и започва някакво управление с някаква програма. В момента имаме практически два блока, които се самообявяват за несъвместими. Моето мнение е, че този парламент или няма да излъчи никакво правителство и никой няма да участва в управлението, което респективно означава, че президентът ще продължи да управлява в условията на липса на Народно събрание и ако щете дори на липса на всякакъв парламентарен контрол, или максимална част от партиите в това Народно събрание ще съставят някакво мнозинство, което да излъчи правителство. Дали ще го наречем на националното съгласие или на националното спасение, но правителство, което да е в състояние да взима тежки решения, от които всички партии да споделят отговорността. Това толкова тежко решение ли е да се обедините, да намерите компромисен вариант и да излъчите, да кажем, фигура от друга партия, нито от ГЕРБ, нито от Продължаваме промяната? Може ли да е демократична България, например? Беше дадено като хипотеза от академик Денков. Очевидно няма да... нито ние сме склонни да гласуваме за кандидат на Продължаваме промяната, доколкото чух и Продължаваме промяната, не са склонни да гласуват за когото и да било от нас. Изолираме като възможност. Така че първите две политически сили, и не случайно, вчера бяха оттеглени кандидатите и на ГЕРБ, и на Продължаваме промяната. От тук нататък трябва да се търси, пак повтарям, нестандартен вариант. Демократична България направиха две предложения. Едното беше ротационен принцип на председателство, другото беше някакъв технически критерий от типа най-възрастният депутат да бъде председател, докато се конституира парламента и вече оттам нататък да се види какво ще се прави. В интерес на истина, ние приехме и двата варианта.
Продължаваме промяната, не приеха нито един от тези два варианта. Но той момента... не беше във ваш интерес, но Вежди Рашидов сам се отказа, ако говорим за критерии най-възрастния. И какво в наш интерес? Не, те го казаха като примерен критерий. Може да има и друг критерий. Може да има най-много мандати, може да има най-много... нали, но такъв технически критерий, който да освободи партиите от някаква политическа отговорност за този избор. Казваш, аз гласувам просто за най-възрастния, а не за кандидата на ГЕРБ. Но и в двата случая продължаваме, промяната не се съгласиха. Първия път с ротационния председател, в момента в който ние казахме, добре, ние сме съгласни да има ротационно председателство, включително то да е на един месец. Един месец да е Росен Желязков, един месец да е Никола Минчев. В този момент те оттеглиха кандидата си, което практически обезсмисли тази идея. И това ли ви накара вие да изтеглите? Какъв е смисъл? Ние гласувахме, мисля, че три пъти за Росен Желязков. Сега не сме толкова глупави, за да разберем, че, както се казва, три пъти го режа и се късо. Нали? Ние сме в тази ситуация. Така че ние днес трябва да променим изобщо подхода. Това е издигане на непрестанно на кандидатури от партиите, които нямат. Дадохме възможност, между другото, ето третата, четвъртата, петата сила, те да се издигнат, да видим. Само за да изясним. Тоест, след Росен Желязков, след като стана ясно, че и Вежди Рашидов сам не иска да бъде на този пост, ако се стигне до такъв вариант, вие повече няма да предлагате кандидати, така ли? Аз не знам как да ви отговоря. Според мен никой не трябва да предлага вече кандидати на някакъв политически принцип, ако ще продължим нататък. Просто трябва да сменим принципа. Сега ще има председателски съвет в 9 часа. Според мен там това трябва да бъде темата и да се концентрираме върху това. Дайте ни опциите. Какъв принцип според вас е най-разумен и най-удачен в настоящата ситуация? Едновременно да има технически принцип и в същото време човекът да е консенсусен. Сега, защото като кажем, нали, най-еде си какъв кандидат, може да се окаже, че това е някой, който е крайно неприемлив за по-голямата част от партии. Така че да се премине към следващия. Но да се намери някакъв консенсус, имайте преди, че този парламент има два варианта. Единият вариант е той да продължи да работи по-дълго, другия вариант е да приключи след два месеца. Нали? Това не е толкова сложна прогноза, която правя. Но, ако той продължи да работи по-дълго, това означава, че ще се е съставило някакво парламентарно мнозинство, независимо какво. То самото би могло вече да се излъчи и друг председател, ако реши, но ние трябва да отпушим в момента процеса. Сега аз слушам и конституционалисти, които казват, и им вярвам, че би могло комисиите да се съберат и без да има председател, и парламентарните групи да се учредят, че това не противоречи чак толкова на конституция. Чувам и такива мнения. За мен обаче това не е решение. Ние трябва да видим големия проблем. Големия проблем е не, че парламента не може да се избере председател. Големия проблем е, че политическата система е тотално блокирала. И тя е блокирала, защото е разрушен политическия диалог. Ама вие това, се което вчера... буквален и в преносен смисъл. Вчера продължаваме промяната, искаха да има публични дискусии. Ваши представители отидоха в 12:20, при все, че те бяха обявени за 12 часа. А те казаха, тук няма никой. В този момент Кирил Петков и Асен Василев сядаха на столовете и Даниел Митов си тръгна. Защо? Защо не може да седнете да си говорим? Ама първо никой не отиде там. Имайте преди, че това предложение на... се виждаше, че продължаваме промяната са там. Не. Ама никой, нито една друга партия не отиде на тези дискусии. И между другото, с основание не отиде. И докато... Направете го вие, двете партии имате 120 депутати. Не, очевидно е, че ние няма как да го направим. Нито сами, нито по-отделно, нито заедно. Вчера дискусията се проведе в залата на парламента, в пленарната зала, и аз мисля, че тя беше едно добро начало на... така, на демонстрация на някакъв по-диалогичен стил. Ако днес продължи тази тенденция, аз мисля, че тази ескалация, до която стигнахме онзи ден, може и да се окаже полезна, защото ще подейства като отрезвяваща и за цялото общество, и за политическите сили. Ние някак се свикнахме с това политическия диалог да бъде разрушаван непрестанно, за да бъде нещо нормално и да се приема за нещо нормално. Стигаме до, наистина, до положение, в което поставяме под риск
самото съществуване на българската политическа система и изобщо на представителната демокрация. Така че дано да сме го усетили и сме го разбрали. И понеже ние наблюдаваме не само случващо се в пленарна зала, виждаме какво се случи в куларите. Вчера видяхме кадри, на които Кирил Петков разговаря с Екатерина Захариева, Христо Гаджев и Петър Витанов. Кажете ни сега по време на тези разговори има ли някакви пробиви? Вие знаете ли какво си говорили, например? Не, по тези разговори едва ли в коридора могат да се постигнат някакви пробиви, иначе ние по принцип си говорим в коридора. И имайте предвид, че аз за това не мога да разбера защо трябва да непрестанно да сме в атакуваща позиция. Сега какво казвате на хората? Ние си говорим в коридора, пък влизаме в пленарна зала и се караме. Вие очаквате да се бием ли по коридорите? То между другото и до там можем да стигнем в един момент, не дай си Боже. Не е пожелателно. То следващата стъпка е дали едното не е поза. Да излезем и по улиците да се бием. Не е поза. Не е поза. Няма нищо по-нормално от това, дори с най-големия си политически опонент. Това е правило в представителната демокрация. Ти да отидеш и да кажеш, може да му поискаш и обяснение. Можеш да го попиташ. Аз не знам какво си говорили Катя Захариева и Христо Гаджев и Витанов, но всеки си говори. И е нормално това. И между другото, трябва да го... дори е дошло време, може би, да го приветстваме. Колкото повече си говорят различните политически сили, толкова по-бързо ще преодолеем тази безисходица, в която се намираме в момента. Има ли обаче във вас мнителност, има ли съмнение в действията на Продължаваме промяната? Във вчерашния ден вие казахте, има втори план, те си правят гаргара. Не сте убеден в това, което те предлагат, че е чисто сърдечно и че го правят в името на политическата стабилност и изход от кризата? Аз го казах когато обявиха, че ще правят някакви такива преговори в зала Запад, които да са като в мола преговорите, на които трябва да отиде Бойко Борисов. Аз казах нещо друго. Защо? Не трябва ли действително лидера на партията да бъде на... Вие смятате ли, че Кирил Петков, който арестува Бойко Борисов незаконно преди 5 месеца, може да постигне консенсус с Бойко Борисов по някаква кандидатура? Как си го представяте това? Напротив, аз казах обратното. Ако по-добре Кирил Петков да се дръпне малко назад. Защото в момента поляризиращите фигури не могат да... И тук не става въпрос за нещо лично. Става въпрос за това, че трябва да се търсят варианти, в които максимално широк кръг партии и депутати да излъчат председател на парламента. Конкретно начин, обаче какво означава дръпването на... 121 на 119 да постигнем. Няма как това. Аз съм против свалянето на кворума. Аз съм против това някой да не участва. Напротив, това решение трябва да бъде взето с ясно мнозинство, за да излезем от тази ситуация. Иначе всичко друго ще може да се окаже, че само усложнява ситуацията. Ние за това и не претендираме, че 103 гласа за Росен Желязков са достатъчни, въпреки че те са най-много за него. Нали, втория има 98. Не претендираме това да бъде избора. Защото знаем, че не това е решението на дълбокия проблем. Дълбокия проблем е политическата криза. Това са само симптоми. Това са симптоми на много по-дълбоки процеси в обществото. Ние сме превърнали нашите симпатизанти в тълпи, които нахъсваме и насъскваме. Това е убийствено, затова разрушава тъканта на българската нация. То се вижда и по избирателната активност. И ако не го разбираме, да, това се вижда от избирателната активност. И ние трябва да бъдем изключително притеснени, защото демокрацията не е даденост. Аз ви казвам, че много за часове изчезва демокрацията. Това е нещо много абстрактно и много тънко. Кажете ми, господин Биков, става нормално за часове. Сега вие приключите този разговор и отивате в Народното събрание, пак в опит да търсите решение на кризата. Какво ще направите? На какво сте склонни от ГЕРБ, за да не оставим решаването на този въпрос за другата седмица? Ако не бъде решено днес, отиваме на понеделник. Ние сме склонни да участваме абсолютно добронамерено и конструктивно в тези разговори. Всеки трябва да направи отстъпки. Включително и ние, включително и останалите. Ако някой не е готов да направи отстъпки, това ще блокира процеса. Надявам се, че ще бъдем на висотата на предизвикателството и пак ще повторя това, което казах в началото. Очаква ни изключително тежка година. Не тежка зима. Тежка година. Ако не се справим сега,
Следващата зима ще бъде още по-тежка от тази. Благодаря ви. Вашата роля е всъщност да умекотявате тази зима и тази година. Дай Боже да бъдем, да можем да помогнем на хората, наистина. Сега поглеждаме към една абсурдна история, свързана с тестовете за наркотици. След съмнителна проба с такъв тест, шофьор на автобус е с отнета книжка. Месеци по-късно излиза и кръвната му проба, която не показва наличие на каквито и да е наркотични вещества. В крайна сметка обаче шофьорът е освободен от работа. До 13 октомври 2021 година Огнян Маринов работи като шофьор на автобус към транспортна фирма, докато не е спрян за полицейска проверка в Бургас. Тестът за алкохол беше отрицателен, а тестът за наркотици казаха, защото съм употребил амфетамини. Той не приема резултатите от наркотеста по две причини. Не е употребил наркотични вещества и резултатът не е категоричен. И те излизат чертички. На двете долните излезнаха жълти черти. Амфетамините нищо не показа. Ако бях употребил амфетамини, то трябва да излезне червена черта. Важно е да знаем, че тестовете, които се ползват, дори полевите тестове, са вид медицинско изделие и е възможно те да не покажат нито положителен, нито отрицателен резултат. И с оглед техническите спецификации на тези средства, в такива ситуации, в които нямаме категоричен резултат, положително или отрицателно, е редно теста да бъде повторен. При съмнителни показатели от теста се прави кръвна проба на шофьора. Както добре знаят нашите служители, решаващ при съмнение резултата от кръвната проба, така че всеки, който се съмнява в резултата от теста, е гражданин и служител, може да поиска кръвна проба. Това прави и Огнян. Настоява за кръвна проба, която заплаща. Държавата е тази, която ни подлага на тези изследвания, за да може да верифицира дали съответните тестове са верни, така че не е редно изследваното лице да ги заплаща, още повече, че има авторизирани лаборатории. Резултатите от кръвната проба на Огнян излизат едва през април тази година. Да, горе-долу, 5 месеца по-късно, излезнаха резултатите. Бяха отрицателни, без каквито и да е наличие на наркотични вещества в организма. И от тогава ходене по мъките. Авторизираните лаборатории в страната, които могат да правят такива изследвания, са твърде малко и са страшно натоварени. За този проблем е говорено много и принципно смятам, че не е редно някой да чака справедливост и истинност в рамките на 5 месеца. Мъжът пие лекарство за кръвно налягане, но не е ясно дали някоя от съставките в него може да отчете отклонение. Година по-късно шофьорската му книжка е върната. Какво ми е косвало? Ами не работя, средства нямам, плюс това се влуши и здравословното ми състояние. Може би личи вече. Сега хвъргаме пари за здраве, които нямаме. Мъжът вече е направил стъпки за обезщетения чрез съдебно дело. По темата с фалшиво позитивните резултати от наркотичните тестове, нещо, което беше признато и от служители, и от хора на високи позиции в Министерството на вътрешните работи, говорим в следващите минути с Ясен Тодоров, заместник директор на Националната следствена служба. Добро утро. Добро утро. Изгледахме заедно този конкретен случай. Полицаите, след като започнаха да се тестват, казаха ми, те тестовете понякога дават фалшиво позитивни резултати. Те всъщност проблем ли разрешават тези тестове или създават нови такива, господин Тодоров? В случая явно се създава някакъв проблем, който е вътрешно ведомствен за МВР, защото аз знам толкова, колкото знаете и вие от медиите, предполагам. Знам това, което съм научил от медиите. Видях изказването на министър на вътрешните работи, служебния министър, който проверга тезата на някой от неговите служители. Но явно има някакъв проблем, който не е приятен. В крайна сметка, радвам се, че този път вината не е прехвърлена на съдебната система за това нещо. В случай обаче тук се използва като водещ критерий тестовете да са еднакви за граждани и за полицейски служители. Това ли трябва да е водещото или по-скоро тестовете да са адекватни, да са меродавни и да... Да са обективни, да показват... обективни, да дадат обективни резултати. Това е критерия. В правото до какви ситуации може да се стигне, когато един тест може да се окаже, че подвежда? В крайна сметка се правят в наказателните производства, се правят съответните експертизи и се стъпва само на годни доказателства. Това, което ни е дала кръвната проба, ние ползваме това нещо. Така че няма как да при нас да стане някаква грешка.
Темата с употребата на наркотици става особено чувствителна и след случая с Георги Семерджиев, който уби две момичета в София на столичния булевард Черни връх. Искам да ви питам, приключва ли проверката срещу Георги Семерджиев и свързаните с него лица? То е досъдебно производство за катастрофата на булевард Черни връх, която е почти на финалната права, така да го кажем. Кога очаквате да бъде? 4-месечния срок на разследването изтича на 5 ноември, ако не се лъжа, защото беше на 5 юли катастрофата. Вярвам, че до тогава делото ще бъде приключено и изпратено в прокуратурата, която съответно, ако прецени, че сме събрали годни доказателства, ще го вкара с обвинителен акт в съда. Може да ме опровергаете, но видях изказване на адвоката на Георги Семерджиев, че до момента обвинение за катастрофата все още не е давал обяснение. Защо така? Всеки обвиняем има право да не дава обяснение, а има право и да лъжи. Така че много пъти в телевизионни студия съм виждал обвиняеми или адвокати на обвиняеми, които да си прокарват някакви техни тези. Те имат това право, докато ние имаме право да говорим само истината, да коментираме само това, което сме събрали. И в случай не мога да ви кажа, нямам право да ви кажа всичко, което сме събрали по това дело, защото нямам разрешение от наблюдаващия прокурор. Предполагам, че в момента, в който прокуратурата изготви обвинителен акт, ще ни бъде дадено такова разрешение да покажем на българската общественост какво сме събрали по този случай. Но сред събраното няма показания, няма обяснение от самия Георги Семерджиев. Това поне можете ли да кажете? Ама това не е, на нас не ни трябват тези обяснения. Той има право да си говори каквото иска. Той може да... всъщност не е така. Има обяснение от Семерджиев. Има обяснение, в което той казва, че е бил отвлечен. Това го каза и пред съда. Предполагам, че това лесно може да бъде опровергано и оборено. Всичко е. Всяка версия е изследвана. Така, като говорим за версии, нека да влизаме вече и в детайлите. Как точно полицейските служители са помагали на Георги Семерджиев? Знаем, че със сигурност е имало такива, които под някаква степен са с действие или бездействие. Сега да ви кажа, от основното дело, което е за пътно-транспортното происшествие, аз и предишни път ви казах, има отделени две други досъдебни производства. Едното е за така наречения полицейски чадър, по който сме изискали материалите от проверката, извършена от вътрешна сигурност в МВР. И тече разследване по този казус, но то е доста трудно доказуем, защото това са отношения, които са се развивали във времето и много трудно може да стигне там до обективната истина. Там по това досъдебно производство не може да се ангажираме с никакви срокове, с никакъв крайен резултат. И има още едно досъдебно производство, което мисля, че е възложено на главна дирекция Национална полиция разследването, ако не се лъжа, което е за дейността на Семерджиев и негови, така да ги наречем, бизнес партньори, където вероятно има данъчни измами, финансови измами, пране на пари и така нататък. Пак ви връщам обаче на полицейските служители и на хората, които са осигурявали този чадър, за който вие споменахте. Вътрешният министър Иван Демерджиев твърди, че проверката за полицейски чадър отива още по-нагоре. Ясно ли е до какви нива? Няма как да ви го кажа. Това, което мога да споделя с вас и което е вече публично известно, е помощта, която му оказал конкретен полицейски служител след извършването на катастрофата. Помощта с цел той да се укрие от правосъдието. А какви са били отношенията му във времето с други полицейски служители, ви казах, доста труден и сложен процес на разследване. Кажете ни, кой е най-високопоставеният служител в МВР, който има връзка с Георги Семерджиев? Такова нещо първо не знам, защото не вода с това разследване. Когато приключи, ще бъдете запознати с резултатите от това производство. Казвате, че трябва да се проверяват взаимоотношения, които фигурират назад във времето. За колко голяма давност говорим? От кога започват тези взаимоотношения? Имате първите следи, че Георги Семерджиев контактува с служителите? Първо, аз не съм запознат в детали с това производство, защото аз не го водя просто аз. А и да бях запознат, няма как да ви кажа, защото има законова забрана за това нещо. В предишното ви гостуване в тази сутрин казахте, че имате данни, че Семерджиев се отплащал на полицаи. Дайте малко повече конкретика обаче. Как е ставало това отплащане? Такова нещо не съм ви казал. Че има данни, че се отплащал на полицаи. Това не са мои думи. Добре. Може би цитирам по памет. Беше преди един месец, но... Пак ви казвам, това е предмет на разследване, за което аз нямам конкретни данни. А и да имам, не мога да ги споделя в момента. Колко служители са разпитани по това дело?
господин Тодоров? Значи ви ме питате неща, които ви казах, че няма как... За кое дело говорите? За Георги Семерджиев. Те са три дела. Добре, за полицейския чадър. По делото за катастрофата са разпитани абсолютно всички служители, за които имат данни, че са имали досег с Семерджиев, десетки полицейски служители, след това са отделени материали в отделно производство. Някой от разпитваните, дали си е признал директно за връзки с Семерджиев? Интересно ми е това.